Преминах през много загуби, страшни ритуали. Какво? Не. И помощта на най-богатите ютубъри в стила Brainrot в България, за да ви кажем как може да спечелите точно този Brainrot и да станете пълни газарчета. А ако на вас тези видеа ви харесват, не забравяйте да ме подкрепите, като ударите лайк бутона, като нека се опитаме да съберем 500 лайка и най-вече да праснете хайп бутона отдолу в секцията с коментарите. А сега нека да започваме с видеото. Първият TikTok трик, който ще изпробваме, твърди, че можем от друго приложение да си купим за супер ефтина цена Brainrot, които след като си ги купим оттам с Robux, автоматично ще бъдат спаунати в нашата база. Честно да ви кажа, това ми звучи като пълен скам. Но за това сме тук и аз ще го изпробвам, за да не се прецакате вие, ако случайно това не работи. Намираме се на главното меню и трябва да напишем в търсачката Cheap Brainroots. Да, точно така, Brainroots. Cheap Brainroot Shop Limited Time. Това трябва да е приложението. Мисля, че е същото приложение. Отдолу пише: добре дошли в Brainrot Shop. Ако сте готови да вземете най-редките Brainrot в Roblox, само за 5 Robux те ще се спаунат във вашето инвентори между 10 до 20 минути след като сте го купили. Пише, че има 0 активни играчи в този сервер. Малко ме е страх да влезна, казвам ви честно. Малко ме е страх да влезна. Омага, влизаме. Не. Тук има всякакви Brainrot. What? Примерно той струва 5 Robux само. Искам да видя дали има Strawberry Elephant. Той я знам, че е супер рядък. Той тук се получава от ритуал. Вижте, има Six Seven. Стига! Има и Festive Six Seven. Не знам дали това се бъркам, обаче той даже изобщо не го спаунва на ред карпета и го е пускал много рядко сами, ако не се бъркам. Доста интересни. Гледам, че тук има и всякакви бази. Радиоактивната Yin Yang струват по 10 Robux. Маля. Има трейтове за Brainrot. И тук в центъра са най-редките Brainrot в играта. Хидра дракона, Церберския изрод. Има Мяу, Strawberry Elephant и Skibidi Toilet. Това няма как да е истина. Колко струват? 10 Robux. Гайс, това нещо съм почти сигурна, че е най-големия скам, който може да съществува, но хей, аз ще купя това Skibidi, което е OG и което почти в никакъв случай няма да можете да го вземете. Ей така. Купихме го току-що. И сега нека видим дали ще го видим в нашата база в стила Brainrot. Момента на истината, гайс. Къде си? Къде ме Skibidi Toilet-а? Може ли да питам? И тук що разбрахме, че някой ни скамна за 10 Robux. Дано не му приседнат изобщо. И макар и този първи TikTok трик да се оказа пълен скам, нека ви представя спонсорите на канала, които със сигурност не са скам. А именно brainrotsbg.com, откъдето аз получих тази база и всички Brainrot в нея, които сега ще ви покажа. В Brainrotsbg можете да откриете най-редките Brainrot на най-изгодните цени, включително новия Сами Brainrot, включително и новият Дракон Brainrot, който има само 0,001% шанс да се спалне. В сайта можете да откриете всякакви бази, включително шапки и плюшки. Ако използвате моят промокод B, не само ще си спестите 5% от цената на поръчката си, но и автоматично вече сте записани за голямото раздаване на Six Seven плюшка. Тези мистериозни картички, които ако съберете няколко от тях и се свържете с нас, че ги имате, ще получите подарък Brainrot, както и още много редки Brainrot. Та сега ще ви покажа моята скромна база, която успях да получа за само 2 часа игра в тая игра. Да, буквално. Започвайки от този грозен изрод към този, който между другото супер много ме кефи. Имаме този супер сладък Love Сахур, който между другото вече го няма в играта, който е с диамантена мутация, прави 6,5 милиона на секунда. Тук вече нещата стават драстично по-скандални с Love Сахур с Divine мутация, който прави 13 милиона в секунда. Този е сок, който прави 30 милиона в секунда. Този изрод, който прави 157 милиона в секунда с кръст мутация и го отворих от кръстното лов блокче. И не сте готови да ви покажа последният и най-редкия Brainrot в базата ми. Става дума за Капитано Моби. 200 милиона в секунда. Е скандален, брат.